Здравейте, VBox, аз съм Течо, вие сте с Stupid Channel и днес ще отговоря на доста често задаваните ви въпроси. Ще започна с основното. Доста често получавам въпроси с каква програма снимам. Казва се Camtasia Studio. Ето я. Camtasia Studio 7. Това не го знаех. Добре, както и да е. Ето, можем да рекордваме скрин, да обработваме клипове. Вие ще я видите. Също са ме питали какво е това. Това е фак. Така. Това е това са модове. Ето, примерно това също е мод. Това е хеликоптер. Както виждате. Ще ви дам сайт, от който може да видите модовете. Ето, изстрелваме ракети. Аре, слизай, бе. Опа. Така. Също ме питат как се слага скин. Затова също ще покажа линк. Даже сега ще ви покажа. И добре, да започна с сайтовете. Значи, за всеки мод трябва да имате ModLoader. Ето сайта. Как се инсталира ModLoader? Значи... Добре, момент. Така, тук съм. Имахме малко прекъсване. Докъде бях стигнал? За всеки мод трябва да имате ModLoader. Ето го. Обикновено излиза този сайт. Чакате определени секунди. Skip and... И ето, това почва да се тегли. Стегля се. И какво да правим сега? Отваряме старт менюто. Run. Пишем app data. Ето. Окей. Първата папка трябва да е Minecraft. Точка Minecraft. Bin. И в файла Minecraft ще видите там версията, която е. Отваряте с WinRAR и това, което сме изтеглили, го слагаме тук. По същия начин се инсталира и мод. Отваряте го и го слагате тук. Да подчертая, това се отваря с WinRAR. Ако тръгнете просто и така да го отваряте, и така. Друго. Самите модове, къде мога ги намерите? Ами ето. Аз ще ви дам линк. Има всякакви модове. Айде, аз ще ви покажа някой от моите. Хеликоптера ви го покажах. Това се казва Too Many Items. И примерно граната. Ето, хвърляте гранати сега, глупости на търкалета, но ето го, гранатки. Момента. Има също и това са едни от най-слабите гранати. Имаме примерно C4. Тоест C4, имаме и едно, което изстрелва няколко C4-та. Ето го. Опа. Това е по-мощно от TNT-то. Вижте само от едно. За какво става въпрос? Преценете си с повече какво ще стане. Аз имам един урод, на който само докато го пусна... Опа, че не става. Точно гръм. Само докато го пусна иде. И
добре, мисля, че достатъчно разрушихме. Да се върнем на скиновете. Ето го сайта и него ще сложа в описанието. Как се слага скин? Ами просто се написвате с името на някой. Кой да си харесаме? Ето този. Zencraft. Излизаме от Майнкрафта. Отваряме го. Пишем Zencraft. Нали така се пишеше? Да. Тъй. Така, синглплеер. И ето на. А как да си направите? Ами не може да си направите, защото трябва да си купите играта. Мисля, че това беше всичко от мен. Надявам се да следите клиповете ни. И дожне.